Съюз на производителите на екологична енергия БГ, водещ партньор в проект за насърчаване на сътрудничеството в сферата на ВЕИ между България и Македония. Проектът «Трансгранично сътрудничество в сферата на възобновяемите енергийни източници и енергийната ефективност» е финансиран по програмата за предприсъединителна помощ България-Македония 2007-2013, като водещ партньор по проекта е Сдружение Съюз на производителите на екологична енергия БГ, град Благоевград. Проектът е с продължителност 1 година и се реализира в партньорство с Фондацията за местно и IT развитие в Гевгелия, Република Македония. Дейностите по проекта, които се изпълняват в двете съседни държави, са насочени към насърчаване на предприемаческата инициатива и инвестициите в сферата на възобновяемите енергийни източници. Старт на изпълнението на проекта бе даден с официална пресконференция. Събитието се състоя на 7 октомври 2011 година в Благоевград. На поканата се отзоваха близо 40 представители на местните и регионални власти, бизнес и неправителствени организации, фирми, младежи и други заинтересовани лица. Участниците в конференцията имаха възможност да зададат въпроси на екипа по проекта и се информираха за възможностите, които той предоставя на целевите групи. Една от основните цели на проекта е да създаде устойчива партньорска мрежа между местната власт, предприемачи, бизнес организации и представители на малкия и среден бизнес в сферата на алтернативната енергия и енергийната ефективност и да подобри информираността на младите хора от региона относно предимствата от рационално използване на енергия. В рамките на една от основните дейности по проект «Трансгранично сътрудничество в сферата на ВЕИ и енергийната ефективност», още през август заработи информационно бюро за безплатни ВЕИ консултации. Консултациите се извършват от експерт в сферата на възобновяемите енергийни източници и енергийната ефективност на място в офиса на водещия партньор по проекта Съюз на производителите на екологична енергия БГ на адрес Благоевград, улица Тодор Александров, 23. В рамките на информационното бюро всеки желаещ може да получи информация и експертни консултации относно законовите и административни процедури при инвестиране в сектора на ВЕИ в България и Македония, технологии, използващи ВЕИ, данни за контакт на компании от България и Македония, работещи в сферата на ВЕИ, финансовите стимули за малките и средни предприятия и други. През месец ноември започна набирането на творби за ученическият конкурс за есе, организиран в рамките на проекта. Участват ученици в две категории – 5-8 клас и 9-12 клас. Желаещите пишат есе на тема «Възобновяемите енергийни източници – нов шанс да спасим планетата». Творбите се изпращат по пощата на адрес Съюз на производителите на екологична енергия БГ по мейл или пък се предават лично не по-късно от 29 февруари 2012 година. Най-добрите есета ще бъдат отличени с награди, които ще бъдат връчени на официална церемония през месец април. Първата крачка в установяването на партньорската мрежа бе направена в периода 27-28 януари, когато в Гевгелия, Македония, се проведе контактна среща на представители на малките и средни предприятия, браншови организации и други, работещи в сферата на възобновяемата енергия и енергийната ефективност. На срещата представители на бизнеса от Югозападна България и Югоизточна Македония обсъдиха условията за основаването на партньорска мрежа в сферата на ВЕИ, която да се създаде през април тази година. Контактната среща предостави възможност за обсъждане на идеите и потребностите в сектора, за насърчаване употребата на ВЕИ и инвестициите в сферата и за създаване на меморандум за сътрудничество, който да насърчи трансграничните инициативи. Представен беше опитът, потенциалът и законодателството на България в сферата на ВЕИ и актуалната законова уредба на Македония за изграждането на инсталации за производство на енергия от възобновяеми източници. На участниците бе осигурена нощувка, храна и транспорт от Благоевград до Гевгелия и обратно. В момента на срещата има представители на големи фирми от сектора възобновяема енергия и фирми производители на
на машини и оборудване за хидроенергийни проекти. Контактната среща е първата стъпка в осъществяването на това, да се надяваме ползотворно бизнес сътрудничество в сферата на възобновяемата енергия. През месец май, в заключителната фаза на проекта, ще проведем и кооперационна борса, която ще бъде следващата стъпка в затвърждаване на партньорските взаимоотношения между двете организации и между представители на бизнеса от двете страни на границата. Като в рамките на кооперационната борса ще бъдат проведени по предварителен график двустранни бизнес срещи, на които представители на бизнеса от сферата на енергетиката и възобновяемите енергийни източници от двете страни на границата ще обсъдят възможности за съвместно сътрудничество. Ние се надеваме дека нашите компании, нашите фирми ќе може да го користат опитот, искуството кој што го имаат бугарските фирми на полето на обновливи извори на енергија и енергетска ефикасност. Сметаме дека Бугарија како земја членка на Европската унија има многу поголемо искуство од она што ние досега го презентиравме, тоа и го увидовме и ова всушност ни представува една прва средба од ваков тип во Гевгелија, а се надевам соработката која што ќе ја поставиме ќе продолжи и во иднина. Съюз на производителите на екологична енергия БГ, водещ партньор в проект за насърчаване на сътрудничество в сектора на ВЕИ между България и Македония.